Стайше! Ванка! Къде си, бе? Бука! Стайше! Колко бе, Стайше? Ванка! Аз съм готов да карам сърф в морето! Много си тъп, Стайше! Това не е дъска за сърф! Това е дъска за гладене! Нищо, Ванка, тък му ще изгладя вълните в морето, да няма. Изгладил си мозъка, май! Стайше! Абе, и що си само с една обувка? Да не си загубил другата? Не, намерих си тая. О, Стайше! Изтабил теб! Ванка! Що пиеш водата толкова бързо? Леко ще задава, бе. Защото искам да я изпия преди да е свършила. Абе, Стайше! Да? Много странно ме личи това море, бе. Абе, ти смени ли се чорапите? Смени ги, бе, Ванка, като тръгнахме още онен ден от София. Лъжиш. Не лъжа, смени ги. Лъжиш, не си ги сменил. Ванка, не лъжа, смени ги. Не си, нали усещам лютата миризма? Понеже знаеш, че няма да им повярваш, затова ги нося. Да ти ги покажа и да ти докажа. Водящо си тъп, Стайше! Тя минути. Викайте, хей! Ванка! Какво ще правиш, бе? Трябва да се обадя на мама. Да й каже къде съм. Ало, мамо! Къде съм? Стайше! Да? Искаш ли да влизаме тук в морето? Мерси, Ванка. Аз вече ходих по малка нужда. Много си тъп, Стайше. Морето е за плуване. Ванка? За кого носа този пояс? Ти къде се научи да плуваш? Как къде? Във водата? Ела да ти покажа. Внимавай само да се не изтулиш. Какво правиш, бе? Гоня кулите. Защо тук няма кули? Защото много хубаво ги гонят. Ванка! Искаш ли да се опънем на шезлонг? Съжалявам, Стайше, аз харесвам и жени.